Една от основните ни цели в Общество за организационно съвършенство е да свърза нашите съмишленици и да подпомага обмяната на идеи между тях. С течение на времето връзките между нас започнаха да прекъсват. Поради тази причина решихме да стартим инициатива с крайно любопитен формат. Неформална вечеря, след работно време, с възможност всеки участник да изрази мнението си по дадена тема. Казано накратко, целта ни е да съберем 20 души, да си прекараме приятно и обменяйки идеи. Ние вярваме, че всеки има какво да сподели по дадена тема, независимо дали е експерт или любител. Затова при организирането на всяко подобно събитие, всеки регистриран гост получава възможност да се изкаже пред цялата аудитория по предварително обявената тема. Няма ограничение в това, което ще представите. Било то лично мнение, добра практика от вашата фирма, самореклама или нещо друго. Или как ще го представите? Под формата на устна история, подкрепена с PowerPoint слайдове или видео. Има само едно единствено условие. Трябва да се вместите до 3 минути. Не се тревожете, че времето няма да ви стигне дори за кратко введение. Бъдете сигурни в едно. Единствено няма да имате време да отекчите публиката. Ако се съсредоточите върху наистина важните неща, които искате да споделите, след като приключат презентациите, ще имате на разположение цяла вечер, за да разясните в неформална среда идеите си или да поставите въпроси към някои от гостите. Използвайте регистрационната карта на сайта на Общество за организационно съвършенство, за да запазите своето място. Голяма част от местата са предназначени за нашите членове, но приемаме и ограничен брой гости. Подгответе вашето представяне по обявената тема. Заповядайте на уреченото място и не забравяйте да вземете за себе си доброто настроение.